Единствената книга, дето се чете най-много и единствената книга, дето изобщо не се разбира от страна на мюсюлманите. Ние четем Корана на умрелите. Ние четем Корана за севап, не да го разберем. Корана е един правилник. Ние трябва да го четем, че да живеем чрез Корана. Чрез Корана трябва да се живее. Не означава, че сме дошли в Европа, трябва да оставим исляма в България. Не означава, че сме дошли в Европа, хелала, харама, Корана, намаза, езана, всичко трябва да останем в България. Ние където и да отидем, исляма, мюсюлманството, трябва да го живеем. Трябва да имаме някаква цел в този живот. Всеки трябва сам да се попита каква ми е целта в живота. Аз за кого дойдох в Европа, за кого дойдох в Англия, в Германия и така нататък. Каква ми беше целта да се приселя? С коя цел дойдох в тая държава? Всеки един от нас иска да има хубаво бъдеще за себе си, особено за децата си. Повечето от нас искаме да имаме добро бъдеще за нашите деца. Да учат английския, немския, френския, да се научат и така нататък. Обаче, за съжаление, не много от нас искат децата им да се обучават спрямо исляма, Корана. Аллаху Теала казва в Корана Керим: "Аузу биллахи мин шайтанир раджим, ва ма халактул джинна вал инса илля ли'абудун." Аз, джиновете и хората съм ги създал само да служат на мен. Обаче, за съжаление, този, който завърши, тази, която завършва средно образование, учил някъде към 10-15 години, обаче същия човек не знае да вземе абдест, не знае как да клане намаз, не знае да чете Коран. Чел е сумати книги в живота си. Обаче халка без няма от Коран и Керим.